При мен. Айде. Айде. Браво, момче. При мен. Ном. При мен. Ном при мен. Айде де. Браво. Точно така. Пак вкарахме следата в носа. Оп! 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 При мен! При мен! При мен! При мен! Ном! Ном! Пак тръгваме със следата. Ето. При мен! Ном! Поли си викато, докато хвана следа и само ме разиграва. Връщаме, пак да я фащам. Оп! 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 Всъщност има и друго положение. Реално, ако не, как да кажа, не си е задоволил потребностите от душене и следене, това да е причината, която да го кара да продължава това нещо. Но пък от друга страна той трябва да изгради някакъв вид самоконтрол, т.е. контрол от моя страна с негов самоконтрол. Ном! При мен! Ном! Айде! Браво, момче! Браво! Да! Добре, нагръдника сме го прилепили точно един пръст, да има разстояние. Ох, какъв си ми мокър! Как ще те избърша с кърпата и после ще има да я въртиш с врата, с главата. Айде, наближаваме отсечката, де че пиеш вода.